Здравейте, вие сте с нов епизод на Inglourious Guns. На живо и на мъртво от феноменалния шоурум на Киров Хай-енд. Тук сме аз, Елфа и Благой Иванов. Ще ви представим новата ни тема, която е... Филмови саундтраци. Само че филмови саундтраци не е в смисъла на филмова музика. Ние много обичаме кои бяха Алан Силвестри. Ханс Цимер. Ханс Цимер не го обичаме много, но обичаме го. Фенове сме на Александър Десплат. Десплат. Фенове сме също, разбира се, на Джон Уилиамс, на Алан Силвестри. Фенове сме с кого също сме тук? Може да представиш гостите. Тук сме с двама души, с които ще говорим за филмова музика, която е парчета. Поп-културна музика, а не композиторска музика. Това са Светли от Boy Scout и Боби Банев, който е поп-културен наблюдател и градска легенда. Най-вече второ. Каза го. Най-вече второ. Здравейте. Здравейте, да. Здравейте. Как се чувствате в нашето прекрасно студио? По-добре от очакваното. Okay. Аз лично съм леко разочарован, защото не ни поканихте от началото. Аз бях един от първите хора, които писаха копелета, правите много хубаво предаване. Така... Ето. Това си е начало все пак, защото все още не е стотното предаване. Така че... И ще се появяваме горе-долу всеки месец, така че... Абонамент. Да, тъй вярно. Шегувам се. Супер е! Еми да започваме, а? Еми започваме! Филмови саундтраци. Както уточнихме, няма да говорим за композирана музика от велики композитори, съвременни или там каквито. Ще говорим за парчета. Музика, която се използва във филми и е не непременно писана за тези филми, по-скоро е по-стара музика или актуална, но илюстрираща даден филм. Откъде трябва да започнем? От началото, най-вероятно. Ти си по хронологията. Хронологично. Първия, общо взето, саундтрак, който има някаква сериозна слава. Ако говорим изобщо за саундтраци, въпреки всичко, това е Снежанка и седемте джуджета от на Walt Disney, първият пълнометражен анимационен филм. Коя година? 38. 38, който издаде на винил в повече първия. Баш саундтрак. Баш саундтрак. Бруно Марс има ли го в саундтрак там? Много ясно. Той там още и прадядо му на Бруно Марс участва във филма, като едно от джуджетата. Но е било голяма, общо взето, лакърдия цялата тази история и всъщност това отваря играта за саундтраците. Около 40-те години всъщност започва да се издава филмова музика, като идеята е, че музикалните компании искат да дадат по-дълъг живот на филма по този начин и сега ясно ми е, че тук малко се препокриват нещата, защото по-скоро е штрайхова музика, класическа и така нататък. Не е точно това, за което ще говорим. Но по един или друг начин това е началото. Маркетинг трик на филмовите компании, които... Тръгва ти там разликата в термините. Тръгва, нали? Първоначално музиката е... Music inspired by еди кой си филм, след това има original music by еди какво си, накрая просто им казват original soundtrack или си издават на винилови повече тогава и въобще не е толкова развито, поне в началото 40-50 години е много по-скоро като някакъв бонус към филма. По-скоро изключение. По-скоро изключение. Индустрията почва вече с... 50-60-те години всъщност има един доста сериозен бум на саундтраците покрай музикалните филми. В смисъл, Елвис почва да прави музикален филм, Битълс почва да правят музикален филм. Там всичките Брилиантин, Треска в събота вечер, бля-бля-бля, има такива да, тотално построение на музиката. Да, тук може би да направим някакво разграничение, защото ако говорим за, да кажем, Флаш Гордън, който е по музика на Queen, дали трябва да влиза в нашата тема, защото това е музика писана за филм, било той... Не, тук изчистваме по-скоро това, за което... Говориме за всички умове, които, да кажем, музикални продуценти на саундтраци, които успяват да компилират и композират от 10 различни неща музика, която хем подчертава атмосферата, хем е свързана с филма, хем понякога самата група става известна заради този филм и заради нещата. И по-скоро да говорим само за филми, защото ако говорим за сериали, там вече положението е много сериозно. Да, но това не е ли точно, дето дадохте пример с Брилиантини и с Треска в събота вечер, те са... наподобяват, но те са мюзикли, в смисъл Брилиантин си е мюзикъл. Това е голям клип. Да, реално погледнато. Примерно и другите, които са Уестсайдска история, те пак са. Уестсайдска история вече отива в мюзикъл и цяло в мюзикъл. Да, ама но... се вплита там
нали, композираната музика и като песен, да. А не скор. Да. На нас ни е по-интересно този тип саундтраци, даже ще говорим с конкретно, нали, този тип саундтраци, каквито са, да кажем, всички филми на Куентин Тарантино, голяма част от филмите на Гай Ричи, и други, които вие съм сигурен, че ще сете. Да. Филми, които възкресяват по-стара музика или музика, която е сравнително съвременна или скорошна, илюстрира тези филми и им придава някаква допълнителна художествена тежест. Плюс едно плюс, че филмите трябва да са хубави, музиката трябва да е добра и двете неща в симбиоза да стават още по-добре, защото имаме доста примери за много хубави саундтраци на ослепително тъпи филми, като Спон, като Чакала, като Светец. Беше третия, като Светеца, които са с невероятна музика на Chemical Brothers, Orbital, Underworld, David Bowie. Обаче някакси те използват този похват през 70-те години, който сега вече е развит страшно много като индустрия. Игрите на глада и Здрач. Техните саундтраци съществуват като отделна маркетингова вселена. Те се записват едни артисти, се канат най-актуалните артисти, те записват едни парчета. Той има едни клипове, едно обявяване, едни чудеса, колко са невероятни, колко е... И реално ти помниш саундтрака, а не помниш музиката във филма, която е от отделни парчета. Това е една индустрия, която да са живи и здрави, да правят пачки. Тя е надминала идеята на, ето те в началото почва саундтрака като подкрепеш, а вече всъщност... Си е отделна вселена. Нека да правят пачки, ние сме за капитализма, за всички хора да са богати. Така обаче по някакъв начин нито един от тези саундтраци, споменатите на комерциалните филми, на мен лично не ме кара да се разплача, което съм го правил на определени моменти, за които ще говорим малко по-късно, но има си вече една такава индустрия, която особено за големите филми понякога дразни ужасно, като при споменатите, като при Guardians of the Galaxy не дразни. Според мен аз този филм си го представям като събрали са се големите пичове от филмовите къщи, обаче имало някаква химия в екипа и са решили, че ще направят такъв саундтрак, защото че е готин. И имало добри селекционери, добри фенове и затова саундтрак стана също толкова добър и популярен, колкото филма, който е готин пример за комерциален блокбъстър саундтрак. Докато Игрите на глада и Twilight, Здрач... Те сами по себе си са ужасни филми. Сега... Да. Значи за това вие можете да говорите, защото вие ги разбирате. Има един противоречив пример, за който се сещам. На времето Godzilla го бяха направили с много, много агресивен маркетинг. 98 година пуснаха един саундтрак. Значи там има един саундтрак, едно парче има... Да, Puff Daddy, парчето на Puff Daddy. Puff Daddy Кашмир да пее малко... Да, мой приятел, който е запален меломан, каза, че това е най-скандалният момент от историята на човечеството. Това, че Puff Daddy, нали, общо взето еякулира върху Кашмир. Не го познаваш, ще те запознаеш, много ще се допадеш. Що сега Кани Уест на Glastonbury пя... Не е Wonderwall, това Jay-Z го пя, на Glastonbury пя... Кани Уест пя сега на Фреди... Oh, Бухемска ръце. Това беше... Да. Както и да е. Това според мен е по... Живи и здрави да са. Не, той просто е лош, той е лош музикант, лош певец, не знам как да го нарекат, няма значение тук. Не е лошо. Не, аз казвам, Кани Уест е ужасно професионално копеле, макар и да е гадно копеле, неприятно. Си има друга игра там. Специално за Queen беше фейл. Специално за Queen. Факта, че говорим в момента за него, а не за нещо друго, означава, че той си е постигнал нещата. Има един готин пример от Glastonbury, като питали 50 Cent как се чувства при положение, че хората са го замервали с бутилки с пикня и менеджер му тогава казва: умря от смях по пътя към банката да взема хонорара. Така че се тая. По-бре си говорим за филмите, които си ни саундтрак, който ни е разървал, защото тя музиката е такава. В смисъл, киното е велико изкуство, музиката е велико изкуство, секса между тях е нещо, което може да те... Окей. Okay. Кой смисъл, тип саундтраци ви хареса повече? Този, който лансира някаква по-съвременна нова музика или този тип саундтраци, които възкресяват стара музика? Ами аз то, така или иначе, тръгна леко хронологично да представяме нещата. Мисля, че 90-те години бяха всъщност кулминацията на саундтрака като такъв и точно мисля, че говорим за този тип парчета, взети и вкарани в контекст, който е по... 90-те години направих си труда да направя някаква справка. Най-проданият саундтрак изобщо
ако говорим, нали, вече, то продажите са съвсем друга история, но най-проданият саундтрак изобщо е на Bodyguard. И там прословутото Dolly Parton кавър на Уитни Хюстън. Но това е голям пример защо всъщност 90-те години са били най-големия бум, защото това е 90-тарски саундтрак, въпреки че той малко не излиза от класация, защото там има едно парче и всичкото са... Има, как едно, има и друго. I Have Nothing, което е страшно парче. По принцип на Уитни Хюстън, Rest in Peace, тя е дъщеря и тегава работа. Какво правят парите и наркотиците с хората? Но всъщност 90-те години обраха точно този момент с яки филми, яки... Аз съм тотално 90-те, даже след това, аз мисля да говоря предимно за 90-те, защото там са яките неща, там са яките саундтраци, в смисъл на албум към филм. И там беше... Бума в началото имаше това, което мен ме вълнуваше, поне бяха грънч, саундтраци, алтернативни, то това си беше и част от музиката, филми се появяха по този начин. Това беше индустрия, вълната към саундтраците им беше доста силна. Има дори саундтраци, които са виновни буквално за създаването на нови музикални стилове. За пример мога да дам Judgment Night, който всъщност то обедини най-горещите тогава алтернативни грънч и всякакви групи с най-яките хип-хоп и хардкор групи. И тъпия Spawn, саундтрака е... Да, Slayers, няма слабо Atari, пъче. Teenage Riot, мисля, че имаш или нещо такова. Crystal Method с Робърт Патрик от Filter. Да. Не. Точно така. Робърт Патрик беше. Но там се 90-те се завъртя цялата тази история. Да, разбрахте. Кажи Filter и сме окей. Тъпо ще е да не знам. Говориме за музика и не мога да... Не бе, Робърт Патрик е. Кали, не беше ли той Терминатор? Точно... Не, между това аз те питам, защото аз не съм много сигурен. Как сега ще брат. Абе, беше Патрик. Ако е брат му, някак да е Робърт Патрик. Беше Патрик, не ми. Да. Но тази тема, която Бога казва, е много, много силна, защото наистина 90-те бяха някакъв такъв период, в който се случиха много неща, чисто от поп-културна гледна точка. И всичко се случи в 90-те, ако трябва да сме честни, и после май нищо не се е случило. Сега е малко вече индустрия и има доста по-малко саундтраци, които сами по себе си като саундтрак и като отношение към филма са хубави. И ние преди да дойме си говорихме много и като отговор на твой въпрос дали да има модерна музика или не, аз лично си ги представям по малко по-различен начин нещата. Да напишеш, реално подозирам, че, нали, не се занимавам с кино, подозирам, че филма тръгва от идея, сценарий, който се разписва, моменти, сториборд, мотивация на героите и така нататък, и така нататък. И в един момент идва един човек, който трябва да си представи филма през режисьорските очи и да каже в този момент, че тази песен ще звучи най-добре. От еди коя секунда до еди коя си, решават, правят го и тази песен толкова добре се включва, че ти поудяваш. И ти си, как може да се сетат за това нещо. И по този начин хем се възкресяват групи, имало е кариери на групи, които са тръгнали като The Shins от Garden State с Зак Браф и Натали Портман, който е две и коя година беше, забравих. Има... Ти пък къв пример, Underworld всички до ден днешен ги знаят само заради... Да, Underworld, ако не бяха Трейнспотинг, нали? Ла, което си е готин саундтрак по някакъв начин, пак много добра селекция. Има много такива примери. Също? Хакери имат... Хакери също, с нощи ми се смяха, но... Хакери има супер як саундтрак за мен, аз този филм много си го харесвам. Еми на Prodigy, One Love, те хакват, там се визуализират едни невероятни неща, все едно са взели най-добрия MDMA, водопипа, а те пишат на компютър, да. То там няма нищо общо с компютър и с хакване, художествено много добре направено. Бисо, е така за да си го глеща, пълен булшит е това там с хакванията, но саундтрак е идеален. Е от 90-те бяха много силен период, точно поради тази причина, че по някакъв начин и тогава се реализираха и много филми, които маркираха доста епохи. Въобще 90-те и може би и следващите години, защото това си говорихме за... Следващи, какво? Десетте? Аз не знам как се наричат тези години. Нулевите, не знам, нулевите. Двете нули, да, абсолютно. Те, за съжаление, иронично или не, са две, за мен поне в поп културно... Двете нули, да. Нищо не излезе тия 10... Имаше готини неща. Пропилян... Имаше готини неща. И мога ти дам пример. Значи, най-хубавите филми за мачестърската епоха, която е... Като не била в двете му. Да, но най-хубавите филми ги направих тогава. Контрол на Антон Корбин с то пак не се класира много като саундтрак, защото само песен Joy Division, обаче сам Райли прави невероятна роля. Поне, той е същия, той се е научил да ги пее и така нататък.
24 Hour Party People, който е историята на Тони Уилсън, създателя на Factory Records. Целият саундтрак с Buzzcocks, Sex Pistols, Joy Division, New Order, всички тези неща. Целият саундтрак е, той маркира, нали, Take началото. Take Dead от Манчестър. Те са за един друг филм. Но, Клетка, нали, за птици. Клетка за птици, да. Но, нали, този период маркира и началото на Acid House вълната, когато са... Може би аз съм единственият човек, който харесва Acid House филма. И... Ще с коментар. Има ли още? И той е фен. Не ти го харесва? Да. Аз, както сме, аз както сме се разбрали, не, в нашата скромна връзка ти четеш книгите, аз обирам лаврите и говоря. Шегувам се. Не, но имаше готини епохи. Аз сега сещам и за тези... Те не са най-гениалните филми, обаче аз приемам 500 дни от лятото. Поплаквал съм си от време на време. Яка там употребата на Смитс. Това, на е... Да, да, да. Това ми е най-любимия момент от филма. Точно това говорихме за... Кой е бил този човек, който е знал, че те са в асансьори, пътуват към офис? Не, това само режисьора се... може да си го такова. Не смятам, че е човек, който ще дойде и ще каже, а тук пасва идеалната музика. Той филм много е режисьорски филм. Трябва да е гениален на меломан. Или кой е сценариста, не знам. Що според мен не изключва едното и другото. Може би да. Не знам кой го е направил. Е това говно, благодарение на което има тая тениска. Говното е Куентин Тарантино, не ти. Куентин Тарантино. Няма кой друг ще му напасне песните, не, освен самия прекалено той. Да са, прекалено са творческите типове и според мен по-голямата част те си събират саундтрак. Най-вероятно, даже като пишат сценарии, измислят някакви такива неща, но тази сцена в асансьора, която тя слуша най-отчаиващата песен на The Smiths и се заговарят и тръгват нещата и начина, по който е подредено, и там има и мюзикъл в 500 Days of Summer. Той горе-долу тези филми ми е най-силен, защото, нали, имаме Nicky Norris Infinite Playlist, който е малко булшит. Мен не ми хареса грам това. Но има хубав саундтрак. Кой друг от тези филми? Има такива романтични филми. С тебе си говорихме за един зад колисите на Питър Гринауей, който беше много саундтраков филм. С 9-те. На Майкъл Уинтърботъм. На Майкъл Уинтърботъм ли беше? Майкъл Уинтърботъм, той Боби мога да разкаже повече, защото Боби е повече по рок-н-рол и по секса, така че ай ти го споменава в метрото, докато идвахме. Така че за Nine Songs е много метър. Боби мога да обясни за какво става въпрос. 9 песни. Той е доста откровен. Да, не съм го търсил в тия забранените сайтове. Не знам дали не е в порно категориите. Но той е филм, Nine Songs е филм, който е откровено порно на моменти. И целият филм е нацепен от много яки лайфове на инди банди, вече малко устарели, но... Лайф, песен, секс, което е толкова му трябва повече на човека. Шмъркане накрая. Шмъркат ли? Е. Ужас. Откровено порно с наркотици. Нисля, какво получим трябва на човек, фак. Пари. Да, разбира се, да. За да си ги позволи. То май, ако не се лъжа, заради идва... това се разсъхваше цялата история. Това бил най-казва. Там идва наистина любов, където бил най, когато е вече номер едно в класациите и му обясняват как е най-великият. И той казва, деца, не взимайте наркотици, станете известни като Take Dead и ще ви ги подарят без пари. Нали, Take Dead ги слагаме. Роби Уилямс, харесваш ли го? Като не харесваш Take Dead? Роби Уилямс харесвам Милениум като парче, защото е тотална хитра гавра с Бонд като клип и самото парче е Бонд тема. А за музиката на Бонд не може да кажем нищо, освен че има много хубава музика на Джон Бари. Или... Аз харесвам и Нюман. Аз харесвам много и Има готини тим сонгс. Примерно Шърли, Беси, Дейв Гроу няма да го споменавам. И Джак Уайт, но... Има готини тим сонгс обаче. Кога участвал? Той не свираше ли... Не, или Джак Уайт правеше? Джак Уайт с Алиша Кийс. Както и да е. Дейв Гроу е насякъде. Пускаш чешмата, отваряш ходилника и насякъде. А сега някаква лудница е покрай новото парче и някакъв заложил 15 милиона ли беше? Абе, едва ли чак толкова? За Radiohead. Да, бе, четох за това. Но това не е музика. Те имат една тим сонг, която е пак е страшно маркетингов, нали, хит и вътре няма никаква музика. И аз лично Бонд не си го представям с музика. Не знам защо. Но никога не съм си представил някакви парчета в... То е само опенинг, то друго някакво. Другото е типичния преслед...
такъв. Не, ти имаш скор. Ти имаш скор, който ти е музикален през цялото време на филма, който ти е, нали, с шпионските мотиви, да, но имаш ти им сон винаги. Веднъж чуеш ли го, моментално го забравяш. Единственият, който не забравяш... Значи, ако един и същи слагат, аз няма да направя разлика. Аз казвам, че музиката към последните Бондове е много добра. И на Арнолд, и на Нюман музика е много, добра като скор, но зависи човек какво търси. Като Team Songs, на мен много ми харесва тази, не съм казал, че съм голям фен на Live and Let Die на Paul McCartney. Тя реално е на Wings, която е много добра. Женичката му, Rest in Peace, Linda. Еми, тя беше добър фотограф. Мислиш, кажеш футболист, не знам. Фотограф? Не. И смятам, че парчето на Тина Търнър е доста резачка. GoldenEye? Кое ти е GoldenEye? Колко ти да не харесвам YouTube, защото те са... Добре, не. Гарбич парчето, като ти се кълчи върху топката, смисъл. Гарбич има такова парчето. Skyfall ти ли харесва? Skyfall парчето? Парчето на Тина Търнър е написано от Боно за Мик Джагър. Така е. Да, Мик Джагър е трябвало да пее темата. И Мик Джагър им прави курвачка, нали? Е, Мик Джагър, Боно ще му пише парче сега. И той му прави курвачка. Извинявай. Да. И да, и всъщност и отива при Тина Търнър е пак окей. Okay, е... Ти като спомена за скорове, нали, имаш някаква музика и примерно единственият шанс да разбереш, че е гениална, ако прочетеш интервюто. Ревюто за Мисия невъзможна в Operation Kino, където много добре е обяснено сцената в операта, как действието, той е много добра хореограф, е свързана всъщност с Турандот, с либретото на операта и е свързано с мотивацията на героинята, което не знам какви наркотици взимат и как са го написали това, обаче това е супер гениално. Anyway, но имам предвид, че ти казваш, че... Поздрави за Марц. Марц, спечели браво, си. Браво, братле, браво. Не сме му казвали. Да. Умно момче си. Заслужи си пари. Оставили сме едно уиски в кухнята, мога да спочепиш. Както и да е, но като казваш за скорове, аз повечето скорове веднъж чуеш ли, моментално ги забравяш, са всички фенове на Skywars и като Любор Сини ще ме заплюят и ще кажат ти за нищо не струваш. Обаче аз единствените скорове, оригинална музика, която помня, е на Гатъка. Мисля, че е на Майкъл Кейман? Не. Найман? Нюман. Майкъл Нюман? Окей. На Гатъка саундтрака го помня. От време на време, като съм тъжен, си го пускам да си плача. Имам го и... Departure на... задължително се пуска. 100%. Аз съм го въртял... И там помня и цитатите и тези неща. И отделно на друг скор, нали, Blade Runner. Blade Runner и аз това си. За който филм има унищожителен материал в Операция Кино. Да. Браво, Оги. Някакъв случайен Оги Павло, фейки и Мад Макс. Много добре се е справил. Какво пишеш такъв епичен материал за Blade Runner? Прякорът ти е Мад Макс. Една много важна скоба. Според мен е само някой тъп ръждясъл Сатър не би оценил текста на Оги. Да, курза Сатър. Курза супер е. Единственият му проблем е било, че го е мързял да им пише на всичките тези хора, които са участвали във филма. И да им каже, споделете няколко мисли, аз от личен опит знам, че тези хора обичат да разказват. Факт. И пише им един имейл и те така. Но както и да говорим за нещо друго, нали, скоровете са... Да, понеже споменахме Тина Търнър и Бонд, аз искам да скоча от Търнър на Боно, когато не харесвам, аз не съм фен на YouTube, I fucking hate YouTube. Обаче има едно парче, което е включено в саундтрак и е на YouTube. Такава група Bono Must Die. Която се казва All Children в момента, жестока, тя беше в България. Сега след малко ще ги лайкна, насилно ще ми харесат. Той има такъв филм, бе? Има едно парче на YouTube, което много харесвам и е в саундтрак, макар че филмът е средняшки, Batman по-скоро е Forever. Кич. Да, Batman Forever. Това парче, което е Hold Me, Kill Me, Trist Me, Trist Me, и както се казваше, е много добро. Kill Me, Hold Me, Trist Me, Kiss Me. Точно то, да. Но ето отново свръщаме към един саундтрак, който е 90-тарски. Кичи филм, но според мен песента работеше много добре и клипа беше кичи. Доста добре направен. Кичи, да, от кичи, ама като прилагател. Кичи. Кичи. Totally forget. Кичи е добро. Кичи е добро. Аз къде сме и други песни на YouTube? Не, бе, имат още една. Як. Не, YouTube имат много. Аз съм фен. Да, между другото, аз знам, че съм мълцинство. Знам, че повечето хора ги харесват. Приел съм, че съм мълцинство. Нали харесваш Резнър, значи няма за какво се извиняваш. Обожавам Резнър. И всъщност, може би, то е основната причина да имам толкова любим саундтрак, който е на Изгубената магистрала саундтрак. Където вътре имаш, разбира се, добре, имаш Smashing Pumpkins, имаш Marilyn Manson, имаш Рамштайн, Боуи имаш вътре. А скоровете пак са силни. Скоровете му са силни, ама просто не са ни тема, иначе. На Резнър ли? Да. Да. Силни само момента. Колко пъти си се пускал цялата мрежа ги вага, цялата мрежа. Момичето с драконовата татуировка. Момичето... Колко пъти си го пускал саундтрак? Не, само... Има едно парче на Immigrant Song, да, което е с Кара Ноу. Има едно много яко парче вътре, което е инструментал, аз често си го пускам, но работа е така, че всъщност при Social Network
по-добре работи саундтрака на Резнер във филм, отколкото извън филм, но може да се слуша саундтрака на Social Network и извън филм, може, малко или много, докато колко пъти си го слуша? Слушал съм го, въртял съм. Не го доста. Аз съм го въртял много пъти. Ама аз съм малко Резнер така. Резнат си леко съм резнат. Нека си резнат по резнат. Резнат е резнат. Но за Резнар, който между другото точно в момента някъде зад вас се пъне на микрофона, заедно с Туиги Рамирес на баса. Да, това е парче от саундтрака на... Hello! Кой филм? Това е от... От Wanted е това. Няма да видите кадри от филма. Сериозно ли? С Анджелина Жоли. А, с Джеймс Макавой. Да. Дето стреля чикияда. Да, той беше скандално. Страшна чикияда беше. Да. Добре. Добре, а вие някакви любими саундтраци си кажете? Елтя, ти? Аз ли? Да. А, аре. Ще си измисла. Айде, да Боби, кажи ти. Ма нямаш ли? Честно. Не мога да е така, не мога да... Първото, което е хрумо. Нищо не ми хрумо. Преспал съм. Еми да, той се прещипал нещо. Добре, вашите кои са? Е, сега почваме. Да. Не почвай. Давайте. Нос. Аз така или иначе съм яко закотвен в 90-те и общо взето при мен нещата май спряха до там с саундтраците и не продължих така да следя нещата. Тежко не ме вълнуваше киното през 10-те. Аз харесвам много класически неща, които излязаха по това време, има преди 90-те, сега ясно Тарантино, Pulp Fiction, Глудница, кучета и така нататък. Защо? И той използва един, т.е. Скорсезе го използваше малко преди това, той пини с старите парчета, той използваше Rolling Stones и някакви такива истории, и Тарантино общо взето му гепи номера, както Тарантино е по някакъв начин микс от всичките тия неща, които е научил в видеотеката. Харесвам това. По-рано зададе този въпрос. Харесвам обръщането назад към старата музика, която създава някакъв много хубав такъв мизансцен на... За пример мога да дам мизансцена на насилие, което примерно и Скорсезе го има в неговите филми, но Тарантино го има също перфектно с, ако мога да дам за пример, рязането на ухото в Глудница кучета. Can you hear me? Can you hear me? Тия яки неща. Отделно аз понеже и така или иначе си харесвам тая музика, аз харесвам неща като саундтрака на Singles, нали, още зато първия, на Cameron Crowe, първия така грънч филм, изобщо. Харесвам Reality Bites много, като това всъщност е дебюта на Бен Стилър, като режисьор. Бен Стилър е режисирал Reality Bites. Той е режисирал, бе. Ама може би първи и последен хубав филм. Ето, после се хвана Соня с странния нос, Оуън Уилсън, да. И те вече там се сперкаха тотално, но... Зулендър. Да, но той, хапки от реалността, мисля, че беше преведен. Той е по-скоро сериозен такъв филм и той има страхотен саундтрак. Жестоки неща, има много алтернативни за това време, пък и за сега. Judgment Night, абсолютно заради това. Сега по един или друг начин Матрицата си го спомням, дали или, но беше голяма работа този саундтрак, смисъл наистина повлия много и като саундтрак. Продължи да се слуша, аз не мога да сетя в 90-те години вече колко купона, Матрицата ако нямаш на касетка не ставаш за парти. Това са моите саундтраци, може би. Нямам, после вече като че ли поизчезна интереса ми към киното в 10-те и съответно и към саундтраците. Слушам чат-пат, попала съм на някакви неща, но мисля, че... Аз много харесвам на Resident Evil саундтрака, който според мен е до голяма степен концептуално продължение точно на Матрицата. Сблъсъка на алтернатив, някакъв такъв по-агресивен метал с синтетика и с индустриал. И даже го предпочитам пред това на Матрицата, но този на Матрицата е по-важен, защото наистина направи революция тогава. Еми то това с индустриал, между другото, се получи много... Индустриал музиката всъщност стана перфектна за точно този тип филми. Тя като че ли си свърши по-голяма роля в
саундтраците, отколкото реално, и то говоря за по-комерциални неща, Рамштайн и така нататък, те като че ли са по-яки да ги гледаш като фон на някакъв филм, отколко да ги гледаш на концерт сега. Не. Абе, по-добре на концерт, отколкото в трите хикса, Рамштайн. Е, да, това е така. Това е вече радикален пример, но специално Рамштайн и на концерт са як филм. Но съм съгласен, че този тип музика е страхотна илюстрация, за, особено за адреналиново кино, което е наситено секшън с някакви такива по-изчанчени идеи. Много по-добре е сигурност. Да, аз не знам тук българско кино дали трябва да изобщо да засягаме. Чакай, че... гледайте не... саундтрак. Защото вчера си говорихме да говорим през цялото време за оркестър без име, ама щяхте да ни биете и решихме, че не е окей. Не, ако сте си го кажете, да. Харесате ли песента, какво беше? Аз проще да повърна. Тази песен си няма име, тя е последната песен, е финалната песен от оркестър без име. Това така се казва тази песен. Да, ние между другото българското кино общо взето мина през една така линия, където песента от филма. То така си, ние нямаме саундтраци. Всъщност имаме. Аз мога да дам само един хубав пример, който ти тогава си работил в музикалната компания, която го издава. Не съм гледал Пансион за кучета филма. Не дей. Окей, обаче саундтрака му е готин, има нещо симпатично. Има готини, модерни български групи, добре е подбран. Значи не съм гледал филма, но този саундтрак ме замисли дали искам да го гледам. Сега, след като ти си ми казал, ще си спеста тези два часа. Филма е слаб, обаче това не пречи саундтрака да е добър. Но саундтрака беше добър. Извинявай, че те прекъсна. Моля. Забрави ли си мисълта? Е, сещам се за нещо друго велико от 90-те години, което е безкрайно любимо. Това е Големия Лебовски и парчето The Man in Me на Боб Дилан. Аз даже на сватбата си го пусках, нещо правих, примерно рязахме торта или нещо такова на това парче. Просто ти го помниш, това е момент от сватбата. Бе, бях го заложил като плейлист. Пък... Помниш, че е трябвало да се да, случи. Да, но страхотен момент там има в Лебовски с то отделно, че е начало, отделно има, ти знаеш, със сигурност, когато минаваше под... Какво беше там? Под едни разтворен женски крака. To see what condition my condition was in. I just dropped in. Yeah. От там е... Дето... Джаки Трихорн, като го надруса. Да. И той започна вече да е в ролята на Гътърбол. Да. Аз съм окей с всичко в Лебовски, разбира, защото това е висша форма на гениалност, обаче там за мен е Криденс. Аз понеже съм много голям фен на Криденс. Да. Опеле Игълс. Шибаните Игълс. Само не Шибаните Игълс, мен. Мен, not the fucking English. Което отваря тема, между другото, братя Коен също има добри... Братя Коен имат уникално усещане за музика. О, братко, къде си велико? Как да сложат музика във филм тия хора? Гледахте ли Inside Llewyn Davis? Аз още не. Който не е саундтраков филм в този смисъл, който ни обсъждаме, но е невероятен филм. А може да видите дупето на Ванеса Ферлито в момента зад вас. Аз преза тебе виждам Пъв Деди, чето дупе не искам да гледам. Ами по-добре се виж, това е в Dead Proof, мисля, че. Това е в Dead Proof. Също е доста приятен саундтрак. Тази сцена няма в екраната версия, това е Deleted Scene само за DVD. Значи и двете части на филма имат много приятен саундтрак, ама това... Има режисьори, ние си оговорихме, че има режисьори, които нямат слаб саундтрак. София Копола няма слаб саундтрак на филми. И Мари Антуанета е супер саундтрак и... Lost in Translation. A Blinkring. A Blinkring. Да, има, да. Даже вчера ме навиваха да кажа, че любимата ми сцена с филма саундтрак е в Blink Ring. Те е на пушените кучки, които пътуват в колата и пича новия отзад и те пеят на Рик Рос едно парче, да, 9 Piece, мисля, че се казваше, и го играят, което тъпо е, това не става като момент, ама ти кои, имаш ли други саундтраци или да почвам да бълвам аз като ненормален? Аз се включвам Please. Малко на 5-6 минути назад, се включвам към това, което ти каза за Резнър. Един от любимите ми саундтраци на Резнър е още 94-та година, като излиза Родени убийци на Оливър Стоун. Там интересна история, че 93-та година мисля, че е правен саундтрак, а той по това време е на турне Резнър, които са най-мракобесните му наркомански луди години, с тогава още е слабо момче, не е... Бичме. Батка. Не е батка. И тогава Оливър Стоун му казва: пич, тук трябва една музика да направиш, действай. И той за да влезе в атмосферата на филма, го гледа 50 пъти. Всеки, който е гледал Родени убийци, знае, че ако го гледа 50 пъти, ще се чалне съвсем. Ма то го е гледал 50 пъти без саундтрак. Гледа го е 50 пъти без нищо, само им гледа и извъртениите, които правят и всичките тези неща. И записва няколко парчета в хотела си на Pro Tools, което Pro Tools тогава по нея времена, с този компютър няма.
Ще е много зле. Но и комбинира някаква музика, която във филма влиза страшно добре. И въпреки, че сега обяснявам колко дам, как разбирам от този саундтрак Резнър, колко е велик, аз, може би, моят любим саундтрак е типично женски, може би, не знам, но аз много обичам музиката на Големите надежди на Алфонско Куарон, 97 година ми ще излезе филма, Итан Хоук, тази студена красавица Гуинет Полтроу. Може би това е единствения филм, в който я харесвам като жена. Има нещо, просто тя е родена за тази роля. Що бе в 7 е добра. Накрая, в кашона играе. Той е добра, че си губи главата. В кашона играе чудесно. Но не бе, нам много тъжно. Големите надежди ми харесват много, защото самия филм ми е страшно любим. Като цитати, като епизоди го помня много добре. И там самата музика влиза по най-подходящия начин в моменти. Когато той почва да рисува, за да впечатли Естела, нали, Фин почва да рисува, долу е Тори Аймас Сайрън. Не. Когато... Да. Тори Сайрън е когато тя си тръгва без нищо да му каза, той остава там е на рибарската лодка и не знам си какво. И казва, Шиба тогава реших да порасне. Така, тогава реши да, да порасне, не да повръща. А когато я рисуваш, когато тя дойде... Тогава ли е Сайрън? Преди секс. Тогава беше на пълп. Like a friend. Това беше да, с рисуване. Окей, добре, обаче единственото нещо, което... Аз съм ревал на този филм. Аз също съм ревал, но има един готин момент, в който той си прави изложбата. Да. И като си прави изложбата, свири Иги Поп Success, което е супер песен. И въобще цялата музика на този филм, подредбата, моментите, атмосферата, като саундтрак е... Учаващо това, аз го имах на касетка с Walkman, ходех по улиците, плаках си по улиците, спираха ме хора, казват какво прави, слушайте Големите надежди. Саундтрак е от до горе невероятен. Не се сети да прочетеш книгата, нали? Книгата съм я чел, аз съм завършил английска гимназия и съм я чел на английски. Искаш ли за още някакъв саундтрак да кажеш нещо, май? Ми аз днеска го караме комерс, Боби е на умните саундтраци, аз съм на саундтрак, в който са събрани и парчета от Кол и Въже, обаче много добре работят във филма и това е на, може би, най-кич колажиста в киното Бас Лурман. Ромео и Жулиета от 96-та излиза. Филма няма да го коментирам, аз много харесвам, гледал съм го в едно кино Димитър Благоев, което беше велико кино, след това Европа Палас, както и да е. Но след като гледах този филм, на следобедна прожекция към 2, след като сме избягали от училище или нещо такова, отидах в седния магазин и скупих саундтрака на касетка. Саундтрака на този филм има... Доста бързо е била излязла касетката по това време. Излизаха веднага, бе. Унисон печатаха. Твоя приятел Макарона печаташе касетка след касетка. Rest in peace, Макароне. Той не е ходил на бузлуха. Той е шиб, бе. Както и да е. Това може да го изрежеш. Убиха го Макарон, за който говори, го убили ли си? Добре, rest in peace, Макароне. Но в този саундтрак той почва с гарби... Той целият е бисайдове. Целият почва с Garbage Crush, с най-великия бисайд на Radiohead Talk Show Host. Има кърв, как ще има Talk Show Host е бисайд. Cardigan, Slow Fool, ясно, всички го знаят, една от най-великите песни. Но на мен лично там ми е любимия ми момент с песен е Бала на Монтеки Капулети, където преди това всички си слагат по едно хапче на езика. Отиват на бала, който е много интересно. Аз също така си представям да се ожена на някой ден. Сватба, която обаче, то всъщност е бал, нали, при тях, който е всичките са маскен бал. Цялата история на света, развитието в костюми и излиза Меркуцио, не помна как се казва актьора, излиза Меркуцио и пее на Ким Мазел, Ян Хартс, Ран Фри. Хореографията е готина, снимано е добре. Хапчетата? Хапчетата не знам, най-вероятно са били добри. Но нали, там няма да споменавам сълзливите моменти с Дезри, I'm Kissing You, с басейна и си минават погледите или всички други неща. Но този саундтрак по някакъв начин е първо много свързан с филма DiCaprio, и второ много свързан с естетиката на Бас Лурман. Той си е... Абе, симпатичен младеж. Аз DiCaprio по някакъв особен начин го харесвам и се сетих за друг пък саундтрак, който ми харесва. Любимия на Боби на Титаник.
Не, там е скоро. Не, плажът, плажът. А, да. Е, плаж има голям сам трак. Плажът е 2000-та година. 2000-та година. Ето ти 2000-та. 2000-та ли? 2000-та. Има тъмън 2000-та. Какви песни няма там? 99-та са го правили. All Saints. All Saints. All Saints. Pure Shores. Bone Underworld. Но е яко всичко. Всичкото е там, там наистина, там няма слаба. Там има жестоки неща. Ай, са много добре вързани. И там много, много, много са имплементирани добре самите. Не, бе, хората, които правят тази селекция на саундтраците, супер са Дани Бойл има, има смисъл, Трейнспотинг. Той винаги той си има традиция в това нещо, да, да прави яки саундтраци. Има режисьори, които си правят кои саундтраци и това е. По някакъв начин аз така ги разбирам. Държат хората, на своето. Разбира. Защото има някакви режисьори, които правят яки филми, но саундтраците са им булшит и не им пука за музиката. Смисъл, те си представят визията по някакъв начин. Примерно в Робокоп няма добър саундтрак. Не отиви там. Робокоп има супер як скор. Да, не, аз не съм дрил. Аз всъщност, между другото, има, това аз и го мислех, че има много яки филми без никакви саундтраци. В смисъл, да, няма скор, няма нищо, просто... Еми, цялата догма на Lars von Trier и компания. А, примерно, да. Супер филм, много добър. Не, никакъв... Да, особено, примерно, ако го гледаш на пушен и толкова искаш да чуеш само... някакъв звук поне не да се чуто, нищо не се чува. Но никога не пушете докато гледате филми, не взимайте наркотици, не си купувайте, станете известни и ще ги подаряват безплатно. За втори път, за правилно. Да. За втори път ли? Да. Филм, нищо? Който без саундтрак щеше да е много по-добър от това, което е, е Punch Drunk Love. И принцип всички филми на няма се разберем, Пол Томас Андерсон да го духа. Пол Томас Андерсон. Той е много сложен. Той е много сложен режисьор. Ние не сме подкаш събеседници за... Или може би ти. Ек, велики е, що? Велики, да. Кой е хейтър от... Пънч... Не, той е просто троли. Него не му харесвам Punch Drunk Love. Най-вече заради... А харесваш ли останалите неща? Да. Аз ме харесвам всичко него, дори и този, но най-малко харесвам този. Така че до някъде разбирам. Аз му харесвам Богинощи, харесвам Мъж с серия кръв, харесвам му всичко без Punch Drunk Love. Да, очудих се, че да, е добре, окей, okay, имаш си някакво нещо, не си огледал в, не си, в кофти настроение си. Аз изкушавам да все пак да отворим една малка скоба. За сериали? Тя няма да е малка. Ще е много малка, понеже говорихме, че и в сериали, говорихме си зад кулисите отново, че за сериалите понякога имаш невероятни попадения. Аз това е едно зад кулисно предаване. Едно зад кулисно. We Thor Without You, YouTube от приятели. Ох, чакай, че прибутах си го. Прибутах. Там са го пускали. Е, от ли си, да. Окей, да, бе. YouTube. Е, верно ще ми откажеш от YouTube. Това е втората добра причина да не гледам приятели. Кажи си каквото имаш да кажеш. Това е сцената, когато ще един. Рейчел, не, Роса беше изложил пред Рейчел. И тя не иска да го вижда, той се обажда по радиото и сега. И ето сега, със следващата песен поздравяваме Рейчел от нейния приятел Рос, който толкова много съжалява за това, което е направил и почва, нали, We Thor Without You. Аз само един бърз въпрос. Току-що ни се обади Рейчел и ни каза какво е направил Рос. Почни и се обажди. Добре, само една кратка скоба. Естетиката на тази песен връзва ли се с естетиката на приятели? По някакъв начин. Еми, конкретно в потребата на сцената, okay. Да. Да, да, да. Не, не, не. Яко е да... Аз съм... Аз лично с Боби гледам много сериали и с, аз лично съм много хардкор за сериали. Има невероятни саундтраци на Peaky Blinders, ако някой не го е гледал да го гледа. Невероятни роли на Килиан Мърфи, саундтрак на Ник Кейв и т.н. Саундтрака на Californication си говорихме, че невероятен, има супер песен, но това, за което всички да си говорихме, може би някой не са го гледали, но трябва да го гледат. Те в класни сръжи. Аз не знам, те кръцни или клъцни го превеждаха официално, няма значение, но на NipTuck саундтрака, който е за мен един от най-величествените сериали, които се гледат на порции, защото просто психиасваш. Сериал в Майами, който се развива само в затворено помещение, психария абсолютна, избора на музиката беше невероятен. Аз там имам два любими момента. За първия бях го забравил и ще се псувам цял живот за него. Кой? Тук що се сетих, между другото, кой ми е любимия момент от филм с песен, ама след малко. Значи, има една песен, която ми участва в най-любимия момент от сериал и момент от филм. В NipTuck има една серия, в която някакъв, не знам, гледач ли беше, педофил ли беше, снимаше малолетната дъщеря на Шон Макнамара и жена му Джулия, мисля, че беше. Я снимаш, правиш и някакви такива леко разцъкани снимки на 12-годишно момиче, примерно, и свирше, мисля, че беше Goodbye Horses на Кил Лазарус.
което ми напомня за един от най-великите моменти в мълчанието на агнетата, когато Бъфъл убил, си шие костюма от кожа, отзад свири Q Lazarus, много печален артист, между другото историята му е много тъжна, Goodbye Horses, която е невероятна песен, може би това ще е парчето, на което ще ме погребват най-вероятно. Или вече са ме погребали и той ще си отгоре. Мощиш ли патката между краката, както той го направи? Това съм го правил, между другото, пред хора Менджайна, което го има и като момент в Калифорникейшн, ама това е друг въпрос. Но в този момент Бъфъл убил, крупен кадър, червил, would you fuck me, I would fuck me. Имаше го и в кой филм на Кевин Смит беше, дето се гаврека с него? Имаше го в Quirks 2, мисля, че беше. Да, значи тази песен по някакъв начин, като чуя Goodbye Horse, сещам за тези два момента, ми е любим. Брилянтен пример е това, да. Но най-брилянтният пример, който е, той не е за, не е за погребение и за опело, ами по-скоро е за смъртта, която те... Ето, много стресиращ епизод, то това... И не съм стресиращ, така че Боби ще го разкаже, той пак е от Нип Тък. Да, той пак е от... кой? Шести сезон? Няма значение, като... Коя е песента? Песента Rocket Man на Елтън Джон. Тя е много така мръщно-тягостна композиция. Обаче самия... Тя е използвана всъщност и в Калифорния... Аз имам чувство, че и в Калифорникейшн имам чувство, че те се използват, когато трябва да има жестока драма. Тя това си е редовна. Тя е като Кирил Маришков за българското кино. Насякъде има. Кълна се, да. но в Кръстни срежи е много тежък момента, в който любовницата на... Те става една двойка хирурзи. Любовницата на единия пич. Шон Макнамара, доктор Макнамара. Как беше? Е болна, супер тежко болна, рак или нещо такова беше. И всъщност то представлява една микроевтаназия, защото е в една хотелска стая и тя ляга, изпива едни хапчета с мляко. Аз тогава си чу, що викам, пия мляко. Аз ако ще умирам, пък няма пък пия мляко. Е, ти с уиски ли ще пиеш? Естествено, да вземе да не те хване, да убие на лекарство, да това и да оживееш, и ти е гадно. Изпива една чаша мляко с една шепа, някакви хапчета там, които естествено той доктор е, знае за какво става въпрос. И слага една Нейлонова турбичка. Стабилна. Бе, те е като на полетищата тия, където може да се, жестоко да се задушиш. И почва да диша, всичко се изпотява, тук той не, държи ръката. Така се прибира навътре, той държи тя за ръка, диша, тя ляга диша, назад. Диша, все по-бавно диша и почва Rocket Man. И става наистина настръхващ момент. Умирате си като гледаш тази сцена. Я мога в YouTube точно тази сцена, може да я гледате. Момент е невероятно. Това, което разбираме, че нашите гости си падат по някакви такива садистични... Снъв. По снъв с педофилски елементи. Откъде ги намери Богой? Това трябваше да бъде. Това трябваше да бъде... Минавахме по булевар Джавархал. Трябваше да бъде малка скоба, стана голяма. Всъщност повода за тази скоба беше, че аз много харесвам един момент от един много любим сериал на Светлето. Светле, здравей! Доктор Хаус ли? Говорим за Доктор Хаус и за Инстант Карма на Джон Ленън. Обаче вече се чувствам малко така безсмислен след тия брилянтни, наистина брилянтни. Ти си умно момче, бе. Особено това, не, това с мълчанието на агнетата е много любима сцена. Бил, това е сцената, която може да не гледаш целия филм. Най-зловеща сцена е. Просто там има всичко. Аз така го разбирам киното. В една сцена да видиш сексуални девиации, убийства, напрежение, да знаеш, че какво ще го свитне, всеки момент идва Джоди Фостър и ще го свитне. Актьора самата естетика, нещата, които си ги шиеше, менджайна, което е нещо, което всеки мъж трябва преди да навърши 15 да направи на купон. И да не е като в Калифорникейшн този пияния... Джейсон Бедж, мисля, кой беше там пияния писател, преподавател, който си правеше менджайната и си мяташе през прозорец. На пара го направи в... Знаете ли защо го правиш? Той е бивши сиентолог, те всички излизат малко така от тая църква. В смисъл героя? Не, актьора е бивши сиентолог, да. Гледайте филма Going Clear. Мисля, че ще е много добър. Добре, да преминем ли към любимите моменти? Ние казахме доста любими сцени, но все пак... Кажете и вие, все пак ви сте в този бизнес. Но човекът аз се сещам за... Не можеш, моментално ме блокира мозъка, разбираш? Не може така да кажа, това не си... Саундтрак не каза момент, не каза, се мълчиш цяло... Като прехвърляте, нали мога да... Не бе, каза приятели. Той винаги като не се сеща нещо, казва приятели. Не мога, е така. Няма, никога не съм мислил по този въпрос за топ. Тия с приятелите са секта, между другото. Да, между. Жена ми от сектата. Аз се сещам момента, в който... Гадни хора. Зли хора. Момента, в който Батман насече с брат в Жокера.
В кой от всички филми? В Американски психар. Кристиан Бел, който уби Джаред Лето. О, в човече, много е мета-аналогия. Много е мета. Той беше с Дъждобран, танцуваше с брадвата, докато пияния на друсън Пол Алън. И правеше литературна критика на Huey and the News, да, Hip to be Square. Да, точно така е на News. И всъщност смешното в цялата сцена е, че всъщност тя има невероятно настроение. Тя е просто супер, супер свежа до момента, който започва да кълца. Аз на един телефон ми звънеше доста време с това. Аз винаги съм свързвал въпросния пич and the News. Аз винаги съм свързвал с завръщане в бъдещето, като нещо, което е фриволно, любовно, млади такива страсти на младия Майкъл Джей Фокс, който пътува времето, някакви такива неща. Точно това е великото на киното, че ти имаш една най-кървавата сцена в филма, която насича човек с брадва, с най-забавното нещо, което ти идва да вземеш брадвата. Аз исках на един Хелоуин да ходя с брадва с същия Дъждобра, но вече ми казах, че няма да ме пусна. Метала, си изписал нормална брадва. Ама той този. Не, аз щях взема от филмова къща, такива гуми. Няма, тя се изглежда като истинска. Този контрапункт го има много сериозно застъпен в Брет Истън Елисов. Значи Американски психар има страници с ревюта, например, на Уитни Хюстън, за която говорихме преди малко. Което във филма не е много застъпено, обаче филма, не са резнали, но има жестоки неща за Уитни Хюстън, които то обяснява, в смисъл Патрик Бейтман. Обяснява супер сериозно Уитни Хюстън, колко е важна, колко така и така. И следващия момент, примерно, отсича главата на някаква и свършва в нея. Но във филма всъщност се хванали по-готиното нещо, защото там за мен лично най-музикалният готин момент в Американски психар е, когато Патрик Бейтман си вика една от редовните проститутки, която си е с нея, и си вика нова мацка, малко да разнообразят. И те седат на един диван и той почва да им разказва за албума на Фил Колинс. Да. 82-ра. Забрай как се казва албума, но пускат парчето Against All Odds. И той прави една пледоария, която е защо този албум е хубав. Фил Колинс кой е? Какво е направил? Така. Като в един момент му обяснява... Той е идола на всички, които правят ревюта на след да. Тия неща. И... Казва им, дами, заповядайте в спалнята. I have candy. Те влизат... той се блича с кото, отива и пуска с судио и там почва великата сцена, в която си почва да си показва мускулите и да правят брутален секс и супер жизнената музика на Фил Колинс с судио, което е... аз лично така си представям порнофилмите по някакъв начин, защото са ми скучни генерално като порнография, но това ми е много любим момент, защото са две парчета, две различни динамики в сцените, едната сцена спокойна, Against All Odds, което е парче. Но виж, ние всъщност сме доста скучни, защото говорим за винаги за насилие улицето... Ти новини гледаш ли? Какво става в света? Насилие, убийства... Да, ама не пускат романтични парчета като хора. Хора умират, ислямска държава, виж какво прави, даже смениха на Арчър. На името на Арчър, гледате, предполагам. Смениха кое? Смениха името на... Те бяха ISIS. Така ли? International бяха ISIS и заради това нещо, поне са политически коректни американци. Ма както и да се върнем обратно на сцената, как може една сцена не се сещаш ви човек? Сега направиха... повече харесвам и слушам скорове. От всички тези неща, които вие ги изброихте от началото на преданието до сега, ги харесвам тия сцени, нали, ще от Глутница кучета, от Pulp Fiction, нали, ще от Големите надежди, така и нататък. Постоянно ги имам. Няма саундтрак, който да кажа тук наистина тази плейлист си е върта, я моята, нали, не ги слушам по този начин, но като каза Фил Колинс, направих препратка сега към Риски Бизнес, но не заради негова песен. Например, любима сцена с много готина музика вътре е на Tangerine Dream, Love on a Real Train, където Том Круз и Ребека Де Морни се изшибват в това. Но сега, примерно, не мога да кажа един филм. Аз очаквах поне да кажеш Danger Zone на Кенни Логинс в Top Gear. Не, знаеш кое? Топ Гън. Точно да. Това ще я ти кажа, да е, че прескачаме Топ Гън. Прескачаме Топ Гън и никой няма да спомене нещо за Danger Zone. Това е безумно. Danger Zone е величествено. Присъства поне три пъти във филма. Един филм, който най-вероятно никой от вас не е гледал, няма никой да гледа, казва се The Devil's Rejects. Няма да го гледа. Много е як, много недооценен. Траш версия на Бони и Клайд и на Бъч Кесиди, финала поне.
когато на едно семейство от ауткаснати криминални типове прави последен стен срещу полицейска обсада на магистралата и се чува Free Bird на Линард Скинърт, която е невероятно и добре илюстрира в настроението на тази сцена в този момент. Филма е толкова траши, че повечето хора не биха му обърнали внимание, според мен е много недооценен и като саундтрак, и като режисура, и вътре като каст. Роб Зомби, в смисъл. Ще го гледаме. I'm a big fan. Твоята сцена? Аз имам всъщност безброй сцени, когато саундтрака е използван адекватно. Поне така мисля адекватно в нещата. Сега първата, много, може би, банална за повечето, това е как Майкъл Медсън всъщност реже жестоко ухото на кой? На Чингето. Някакво тъпо Чингето. На Чингето. Stuck in the middle with you. Жесток момент с... То там си има лек танц, има си, нали, след на отрязан, говори на отрязан. Има си хореографта на Нешка Робева е включена, чудесно. Да, яко, изобщо в смисъл, банално е, но е як. Това момент мисля, че... Другия момент, който мисля, че много силно, така много силно ме е впечатлил саундтрак с кино, това е когато в Гепи, когато изгарят къщата на майката на циганина, на брат Пит всъщност го играе. Каравана, бе, Боби, каква къща? За тях е къща? Да. Държат го няколко циганина, караваната гори и на фона на всичко Angel на Massive Attack. Добре. Ти? Абе, аз сетих за Somebody to Love на Jefferson Airplane в Страх и омраза в Лас Вегас момента, който е много трипи, да. И е много носталгичен. Не, че съм живял през 70-те, обаче имам чувство, че ако съм живял, така съм щял да се чувствам. Те ще бъдеш там. Оф, да, определено ще да бъда в клуба Матрицата, където той видя себе си. Но също много ми харесват някои хрумвания на Зак Снайдер, колкото да е крайно комерциален и доста стилизиран, и така дори маниерен режисьор. Момента, в който в дебютния му филм Зората на мъртвите, той реално прави страхотно покритие с Джони Кеш в опенинг надписите на филма. Кое парче на Джони Кеш? When the Man Comes Around. Mm-hmm. Което е Stanley Horses of the Apocalypse, пристигат хората, което е и след това има парче. И много як паралелен монтаж, че не, ами по-скоро представяне на героите, които са се барикадирали в мола, когато чуваме Ричард Чиз, който прави Ония Лаунч кавър на Down with the Sickness на Disturbed. Да. Страхотна гавра, поп-културна е вътре. Много тъп песен, да. Да, но ако говорим, но ако трябва обаче да казвам любимо парче от саундтрак, ако трябва да избера едно, което наистина добре дала и духа на филма, и послание, и прочи, прочи, аз ще кажа нещо много, може би много комерциално. Where the streets have no name. Много харесвам. Не, това ти ще го кажеш. Не, аз между другото си знам какво ще отговоря на въпроса, песента, която печели на Eminem Oscar. О, да, това е много. Lose Yourself на Eminem е много яко парче. I'm a big fan. Целият 8 Mile, бе. Аз филма харесваш, бе. Сега, че това е най-добрият филм за хип-хоп култура. До сега не знам какво ще се случи с Straight Outta Compton. Може да се случи добре. Гледал ли си това за Notorious B.I.G.? Не съм, между другото. Уж излиза нов албум на Dre сега. Той е биографичен. Аз по-скоро говоря за филми, които са коментар по тази култура, без реално да вкарват някакви, нали, реални личности, където хиперболизираш супер нова образа. Тук по-скоро точно това е якото на 8-та миля, че там нямаш никакво хиперболизиране, напротив, той е деноминиран образа на генгста рапчето, което всъщност след като побеждава, нали, с него и така, и по него такова. И отива си бачка, нали, си са много минималистичен филм и затова ми харесва. Добре, аз мога ли да изнагледя малко? Може. Защото за да се подготвя, просто изгледах някакви любими сцени и пак беше големи драматизми, ксанакси, въобще адово беше, както да е. Ама като говорим за любими сцени, нали, вече споменах Сусудио на Фил Колинз в Американски психар, която си е забавна сцена, просто ми харесва хореографията, противопоставянето на двете различни парчета и както да е. За Buffalo Bill говорихме. Това е сцена, която е... Тя е филм, музикален клип, обреченост, смисъл... Character development. Разбираш къв е този човек, защо си шие дрехи от кожа, защо си има малко кученце и така нататък, ще отвлича хора и самата песен, крупни кадри, червило, I would fuck me. Много е силно. Но сцена, която... И въобще филм, който го гледам поне веднъж годишно за почистване на мислопроводите, е финалната сцена на Жега,
в което... Спойлери мога да казвам, нали? Да. Който не е гледал Жега, не така или иначе по-добре, по-добре да ходи да се гръмне някъде. Той не харесва Жега. Не, аз харесвам Жега. Не харесва Жега. Ще го наръгаме друг път. Това не е вярно. Това е абсолютно спекулация. Аз казвам, че е леко overrated, но го харесвам. Изчакай само да свършиме. После ще си говорим. Но в Жега финалният епизод, който е... Финалната престрелка, т.е. е директно убийство на летището, в което самия кадър е много красив. Разстреляния Робърт Де Ниро лежи, до него е Ал Пачино, който му казва, Робърт Де Ниро казва на Ал Пачино, аз ти казах, че няма да се върна в затвора, и си дига леко ръката, цялата в кръв, Ал Пачино го хваща за ръката и кадъра е лежащия фронтално с камерата Робърт Де Ниро. Ал Пачино го държи с гръб, минават самолет и отдолу Моби Got Moving Over the Face of the Water, което Моби, който е артист, който всички го запомнят с албума му, озвучил всички реклами и такива неща. Но тази сцена Play, мен... 18 парчета, да. 18 реклами. 18, най-вероятно 180. Но тази сцена мен лично ме разплаква, защото това е песен, която няма текст в нея, обаче самото име на песента, самата сцена на мен ми обяснява целия филм и цялата динамика в тези герои, които, нали, Жега е филм, първия сблъсък между тези двамата актьори. Не, освен всичко това, аз също харесвам ужасно тази сцена. Мислех си го я за като, така да го спомена като кадър. Адски машкарски изиграна история. Освен Де Ниро и Пачино в една сцена, нали, държат се за ръка, самолетите минават, Де Ниро умира. Това е епика по-голяма, само без музика дори, колко е яко. Но... Така, каква по-голяма епика? Хил и Хектор, Брат Пит. Там е друга работа, както да е. Но наистина е на мен лично... И пак има самолети, които минават отгоре. Да, пак има... Но... Да! И пускат кемтрейл, само както и да е. Е, малко може би спо... Но тази сцена лично за мен е... Много е така настръхваща, чизи. Наистина ти обяснява много неща и се влюбваш и в песента, и в цялото момент. И за да не е всичко толкова драматично, друга сцена, за която не съм много често си преговарям и го слушам, тя е много, ако мога да използвам думата, мета-сцена, защото в High Fidelity, не знам как е преведен в България. Момичето от класа ми, че беше преведен по някакъв безумен. Примерно. Книгата е преведена Егати живота. Окей, във филма Егати живота, момичето от класа High Fidelity. Джон Кюсък вече е с приятелката си, танцуват и Джак Блек през целия филм е един такъв тип странен, дето с всичките му групи нищо не се случва, прави някакви ужасяваща музика и когато на финалното парти, нали, във филма, те решават, че ще му дадат на него с новата му група, която той се представя, не помня как се казва групата, но той се представя и те вече всички очакват, че той ще направи нещо ужасно, гадно, траш, метал, електро, както е нещо ужасно. И той почва да пее по най-гениалния начин Let's Get It On на Марвин Гей, което е любовна песен, всички танцуват, това така свършва филма Кода, песен, да, кода на филм. Отделно мета момент е, за хората, които не знаят, Джак Блек си е доста сериозен музикант. Той си има един такъв фейк проект Tenacious D. И тази сцена по някакъв начин е точно сцената, която те кара да си върнеш вярата в жените по някакъв начин. И си кажеш, заради тая музика и заради тая сцена и заради той автор, трябва да имаш гадже винаги, защото просто те моменти са за споделяне. Аз на него, ако му го споделя, ние ще си избълваме още хиляда неща. Това са моменти, които хем чисто кинаджийски на мене ми харесват много, като всяква динамика и като хор. Хем песента е много яка. Марвин Гей няма слабо. Той човек си и разбира нещата. Хем по някакъв начин те карат да направиш нещо след тази сцена. Ако имаш гадже, знаеш какво правиш. Ако нямаш гадже... И какво общо взето, мога да обобщим целият този разговор, може да го сведем според мен... Така, обичайте ние, си сме... жените, защото иначе някакво... И мъжете, смисъл. Да. Всеки... Трябва да обичаш някой, защото иначе е тегло. Мисля, че това е най-жизнотвърждаващия финал, искам който можем да... Може да свършим с любов, защото все пак аз си казвам. Да, се хванеме за ръце. Само да се изглъсваме. Моя саундтрак, който всъщност много път съм го въртял. И пак е на Бас Урм, това е на Молен Руш, и ще го кажа... Молен Руш, наистина има много добър саундтрак и песните, които са... Кавара на Боуи, значи там. Ма те, всичките са някакви кавари, те са на
изпълнени и като сцена са много брутални. В смисъл всичко е яко. Там имаш и Елтън Джон, имаш и Мадона, имаш и какво ли не. И живна накрая. Е, това е заради неговия монолог. Аз се сетих за това за Мулен Руш. Той не си на същото сам трак. Ти представяш колко ще че ми каза всички, ти си такъв простак, държиш се ужасно с жените не, и ходиш в някакво предаване и обясняваш как след Let's Get It On в Jack Black ще го пуснеш някоя момиче големите надежди. И ревеш на големите надежди, не че си такъв простак. Това е цената на славата. Между другото, извинявам се от името на нашите гости, че Остин Пауърс и Боен Клуб не бяха обсъдени. Велик филм Остин Пауърс, всичките филми, Боен Клуб, Бърт Бакара, нощи, между другото, при Адоя точно си гледах. В Боен Клуб да, най-якия момент всъщност не влиза в, като песен, не влиза в филма. Едуард Нортън и брат Пит решават да се бавят с Хелена Бонем Картер и записват това, акустично парче, което го има в DVD-то, да. Което се казва Penis Full of Love. Те двамата си пеят, в YouTube може да го гледате, пишете The Penis Song. И ти излиза това парче, което те си го свират на китара, посветено на Хелена Бонем друга Картер. Друга тема, която може да се обсъди е всъщност, че Боен Клуб, според мен, е най-добрата кръстоска между литература и кино. Много добре е адаптиран, да. Даже самият Чък Паланик казва, че всъщност, или както е правилното Чък Паланик, окей, казва, че всъщност филмът е по-добър от книгата. Нали знаете кой е единственият филм, който е по-добър от книгата? Но аз мислех за филма, защото филмът ми е много любим, обаче то там няма парче, няма, то никога не... Ето един от филмите, в които не, всъщност въобще няма нужда от саундтрак. Аз точно това искам да вводим на тема, че не всичко има нужда от саундтрак. О, да, как да няма, бе? Кажи го на Клинт Менсъл. Не, аз даже понякога се чувствам леко предсакан, когато настръхна на някаква сцена, защото към тия ме манипулират. Сега в момента. С музиката, ама с сцената, това е цялата, с всичко. Това е пич. Окей, ама трябва да те хване този филм и след филма трябва да се обадиш на всичките си приятели, да си купиш саундтрака, да го пратиш на всички, да кажеш, а не да се чудиш както аз се чуда в 90% от филмите, които гледам напоследък и с това гледам сериали, кой ще ми върне тези 2 часа от живота. И затова колкото по-добра музика има в филма, толкова по-добре. Аз имам такъв един спомен, сега ми хрумна през 90-те, 93-та и 4-та, не знам кога е излязло, да напуснеш Лас Вегас с... Ага. 96-та. И 5-та. Един приятел ме заведе. Внимай, коя сцена ще кажеш. Не, сцена няма да казвам. Аз ще кажа. Целият филм, чухме на кино с един приятел. И го гледахме. С бутилките с парчето на Стинг, нали? Ние излязахме и се напихме веднага. Смисъл, просто тук нямаше какво да направи. Вика, копеле, вика, това е положението. Излизаме и се напиваме и край. И това. Ето, обаче там Стинг. Стинг. А кое е парчето на Стинг? My One and Only Love ли? Кое е, на което се напива до смърт? Хайде, Google. Но сетя. А то е лесно. Angel Eyes. Angel Eyes, ма не е това. Не е това, не. С среднощи на Лас Вегас. Не е когато умира накрая. Anyway, много красиво нещо. Умирате си от него. Един трагизъм по много красив начин представен. И наистина ти, ето като ти засяда нещо и казваш край, отиваш и вземаш първата... Напиваш си и умираш. Е, 90-те години алкохол беше ефтин. Добре. За да не умре драгия зрител, който сигурно е спрял преди 40 минути да гледа този епизод. Или може би сега влиза, може би сега си пуска канала. Да. Да благодарим. Еми ще ми благодарим. Да. Благодарим на достолепните ни. Светли и Боби, бяхте астонишинг. Да. В една добра българска дума. Харесва ми, че показахте как може логорията на институцията да бъде оверрайтната. Че ние сега започваме. Просто я поканете още веднъж и ще стане страшно. Истина. След още 16. Било си буткът сме, батко. С удоволствие мога да направим някакво волюм 2 по-натам с вас. Било добре. Да, има. То път за скоро. Само че като на Dust Bowl на Волган Петърсен. 5 часовия Dust Bowl. Аз съм го гледал. Да. Той е уникален той. Безумно. Не, 5 часа е много. Е, много е вкъщи. Ще правим Operation Kino. Айде ще кажеш кой какво трябва да направи като зрител да сабскрайбва. Не, това ти ще го кажеш, защото ти никога не... Аз ще кажа чао като ко-водещ, а ти като мейджор водещ ще кажеш, че трябва там да цъкнеш. Майор водещ. Сабскрайб, гледайте ни пак, шер, мер, коментирайте, те гледайте ни по една майна, кои са вашите любими саундтраци или сцени, whatever, споделите. И това е, много поздрави на Сатъра. Чао. Чао.